Днес сме тук, защото точно преди 4 години се появи нашия втори син Иван. Бяхме изпратени от болницата в Разлог, тъй като имах проблем на бременност. В 5-я месец се наложи да дойдем тук по спешност. Установи се, че от общо 5 слоя на матката са ми били зашити 2 и имаше много голяма вероятност детето да се роди преждевременно. Докторката, която ни изпрати тук, беше с такава цел, понеже тук е най-добрата неонатология и евентуално, ако се случи той да се роди по-рано и не успеят да го задържат, да има шанс да бъде спасен, както и стана. С началото на 6-я месец имах 4 см разкритие и той реално до час-два щеше да се роди. И на риск беше, смисъл, даже и те не знаеха, всеки ден е дар, дето се казва. Това вече беше божа работа. Казаха ми, че от тебе, което се изисква, е да не ставаш въобще, защото ако се скъса матката, детето отива в коремната кухина и това означава, че живота и на двамата се застрашава. Кръвната група беше объркана, тук при настаняване откриха, че съм отрицателен резус фактор, а това означаваше, че трябвало е да ми бият инжекция, с която да се гарантира, че мога да имам последващи деца. Но с първото дете не ми беше бита такава инжекция и следователно аз загубих едно дете между двете бременности. Преливането на друга кръв. Да, и преливането на друга кръв. Оттам дойде най-вероятно целият проблем, който се разви в последствие в годините. Ами в майчин дом бях 4 месеца и половина на легло. Той се роди втория ден от 9-я месец. Се наложи да останем още точно 18 дни. Защото се установи, че той е с двустранна пневмония и има малък шанс за живот. Така ни казаха, което вече тотално ни срина, че има 10% шанс да оцелее. Беше интубиран. Трудни бяха и тези дни, защото състоянието му в началото не се подобряваше. Първата една седмица беше критична. Ние сме едно щастливо семейство. Радвам се на съпруга ми. Благодарна съм, че сме задружни и че при такава трудност, независимо дали ще бъде с детето или каквато и да било, винаги сме се справяли. Той е бил до мене абсолютно през цялото време, от началото до изписването на детето. Познаваме се от много време, но само бяхме като познати, нищо повече. Нямахме така допирни точки, в последствие така нещата се случиха. Отидох да си купа обувки екип и така, излезнахме. Ма излезе с номера, че нещо не го харесва, явно искаше пак да дойде и затова. Взаимно. Обичам да пътувам, да слушам музика, помагам на детето, на големия. И гоблените са и страст, но са малко по-ангажиращи. Просто любителски. Взех си един гоблен. Пробен, да. Направих го и доста време ми отне. И после пак е любителско. Не мога да кажа, че правя много гоблени, но един годишно. Аз бях едно палаво дете, въпреки че момиче. Ритах топка с момчетата. Бягах по-добре от тях. Всъщност не съм си играла с кукли, може би затова ми се паднаха и 2 сина. Мечтала съм да създам добро семейство, да имам деца, да ги научиме на трудолюбие, на отговорности, на уважение. Аз не съжалявам за нищо, което ми се е случило в живота, единствено за това, че не сме се срещнали по-рано. Каквото и да си постигнал сам, ако нямаш семейство, щастието не е пълно. Това, което искам да кажа на детето в себе си, на 4-годишното дете, е да запази добротата в сърцето си, защото когато сме добри, не злонамерени,
всичко се случва по един по-добър начин. Да приемеш нещата такива каквито са и да се справяш с всяка една ситуация, която живота може да ти поднесе, независимо дали е хубава или лоша.